Този е хубав. Този е много хубав. Този е много хубава риба. Здравейте, приятели! Днес ви взимам с мен на риболов с мухарката. Ще пробваме едно друго място в търсене на малко по-едри риби. Останете с мен до края на клипа. Оставете по един лайк и нека видим какво ще се случи. Ай! Ловиме кефалчета в една педия вода. Ето го и разбойника. Около 5 см гигант. Оп, ето още един. Този е малко по-добър размер. Ето го. Сериозен разбойник. Добър саморелиз. Отново един дръвсък. Ето. Сериозна работа. Той е мирен, сега си отиваш. Айде, бягай. Много този е. От по-хубавите. Ооо, не там, не там. Не е водораст, не е водораст. Не е нищо особено, но пак малко по-хубава риба. Ето го. Гледайте за какво ниво става въпрос. Буквално няма почти никаква вода в реката. Ужасно. Хванахме един. Този е малко по-хубав и е в течението, което му помага. Не. Излез от водораслите. Излез от водораслите. Този се бори като пастърва. Този е доста по-хубав екземпляр. Да. Ще искам да му направя една снимка. Затова ще го сложа в кипчето. Благодаря ти. Като стрела.
И добре, пляскаш го. Ободи се. Тая риба няма да повтори. Оп, хванахме го. Излез там. Не се набива и във водораслите, не? Излез там. Отново ще процедираме скепа. И останат тия кефали, сега са пастърви. Този е малко по-малък, но отново е по-прилична риба. За малко да се изпузнеш. Тук GoPro прегря. Нека продължаваме екшена. Ето. Този е хубав. Този е много хубав. Този е много хубава риба. Не се забива, не се забива, не се забива. Не се забива и водораслото. Заби се. Много лошо. Откачи се. Това беше много хубава риба. Оп, ето го. Отново не е лоша риба. Този път трябва да внимаваме да не се навре във водораслото, както се опитва. Много е трудно тук тези водорасли. Веднага се набиват в куфата. А и аз съм с тънък лидер. 0,16. Айде газ. Много добра риба. Както пак ще се набие. Да. Ето, бабачко.
И така, приятели, това беше всичко от мен за днес. Направихме един бърз, но хубав риболов. Хванахме по-прилични риби, което постигнахме целта си да намерим малко по-добри риби. Взимаха доста добре, но искаха малко по-дълбока и по-бърза вода. Но явно ниската вода ги притеснява, също така е доста бистра. Така, благодаря ви, че изгледахте клипа до края. Оставете по един лайк и напишете в коментарите как се отразява маловодието при вас. Има ли активност на рибите? Ще се радвам да чуя какво е вашето мнение. Благодаря ви отново. Ай!